Здравейте, колеги! Искам да ви покажа една много полезна програмка за преобразуване на речта в текст. Нарича се Voice Note – речта в текст. Тя е безплатна, лесно се инсталира и представлява приложение към браузъра Google Chrome, което ще рече, че за да я добавим към нашите програми, е необходимо преди това да сме инсталирали Google Chrome. С помощта на тази програмка можем да спестим много време, особено ако подготвяме обемен писмен документ, тъй като не е нужно всичко да набираме. Необходимо е само ние да диктуваме, а програмката ще запише онова, което и казваме. Ето сега ще ви демонстрирам как става това. Натискаме бутона стартиране. В полето на изкачащия прозорец ще се появи текстът, който диктуваме. Вдясно и отдолу се намират инструменти, които служат, повечето от тях, за добавяне, за вмъкване на препинателни знаци. Но не всички работят коректно, така че за предпочитане е да добавяме препинателните знаци чрез клавиатурата. И така, натискам микрофона за запис. Весели празници, колеги! Както виждате, съвсем коректно са записани всички думи. Добавяме накрая удивителния знак, а запетаята ще вмъкна от клавиатурата. Когато диктуваме, е необходимо да направим малка пауза, за да може програмата да разбере, че сме приключили с диктовката и да визуализира текста, да напише текста. Сега ще добавя още едно изречение. Желая ви здраве, любов и щастие. Да видим какво се получи. Получи се добре, съвсем правилно са записани думите. Като изключим първата, вместо желая, програмата е чула желаем. Ето сега ще поправя. И отново да добавим удивителния знак. И така, надявам се, че съм ви била полезна с демонстрацията, която направих. Желая ви успешна работа с програмата!